Здравейте, казвам се Шейла и това видео беше изцяло генерирано с помощта на изкуствения интелект. Изкуственият интелект е изминал дълъг път, откакто беше въведен за първи път през 1956 година от 4 американски учени. От ранните си дни и е оформил индустрии, революционизирайки бизнеса, здравеопазването, образованието и други. Това вече не е просто футуристична концепция. Той променя начина, по който живеем и работим всеки ден. От изчислителните машини и интелигентността на Тюринг до днешните пробиви в разпознаването на реч, автономните превозни средства и персонализираната медицина, АИ се е развил драстично. По пътя си той се сблъска с предизвикателства, включително зимата на ИИ през 70-те години, но продължи да става по-силен, захранван от големи данни и машинно обучение. Сега AI е навсякъде, помагайки на бизнеса да оптимизира маркетинга, напредвайки в здравеопазването и дори трансформирайки производството. Докато ИИ продължава да разширява границите, ние сме на прага на още по-революционни иновации. Свържете се с Crowdy.ai днес, за да видите как изкуственият интелект може да бъде интегриран във вашия бизнес.